Есенната кампания чука на вратата на фермерите. Грижата за посевите обаче започва още от семената. Третирането със специални продукти може да спести на стопаните време и пари. Именно такова решение предлага компания Амитица ООД. Фирмата съществува от 1994 година, а от 2004 се ориентира към новите технологии и биопрепарати за растителна защита. Управителят Здравка Смиленова, която е инженер-агроном, ни разказа повече за третирането на семената. Третирането за нас е много важно. Чрез тези продукти се вкарват точно убитите от химията полезни гъби и бактерии, които стимулират кореновата система и които правят почвата плодородна. Това са нашите продукти, третирайки семената, носител е семето, вкарваме ги гъбите и бактериите в почвата. Те много бързо се събуждат, развиват се около кореновата система, защитават ги от опасните болести като фузариум, последствие останалите болести по пшеницата, по рапицата. И тези гъби бактерии, тъй като се намират в собственото място в почвата, те дългосрочно стават, структурират почвата, подобряват я и по този начин имаме изключително защитени и мощни растения. Ефектът е дългосрочен, както за почвата, така и за растението и фермера. Вложени един път тези пари, те не отиват в пространството, т.е. както обикновено се казва пръскане, нали, правиме пръскане, т.е. наистина правим пръскане на пари. Спецификата на продуктите на Амитица ООД, които са произведени в европейски страни като Германия, Швейцария, Италия, Гърция и това, което ги отличава, е в това, че те са изцяло биосертифицирани и покриват всички култури. Тези продукти са с биологичен произход, които ще дадат природата, но те не са предназначени само за биологичните производители. Те са нулева кръвна група, универсални решения на проблемите. Именно за това Амитица ООД има клиенти, които са и конвенционални производители. Около 5%, максимум 10% от нашите клиенти са биологичните производители, а всички останали, с които работим, са конвенционални. И то не малки, нали, имаме клиенти с стотици хиляди декари. И то дългогодишни партньори. Силата на Амитица ООД е именно във вярата, че всички проблеми имат решение. Това се дължи на знанията и използването на пълния потенциал на природните ресурси. Всичките продукти, съчетани и приложени, водят до синхрон с природата. Тя също отвръща със същото, нали? Дава възможност да живеят пчелите. Те са защитени, в същото време се връщат и земните пчели, бомбусите, връщат се макролофуси, дървеници, връщат се полезни, нали, които са калинките, и те всъщност точно това идват на помощ на фермера. Растенията са нестресирани, живи и могат да проявят генетичния си потенциал. Топ продукт на Амитица ООД в тази насока е Нимазал. Той именно щади полезните насекоми. В богатата гама на фирмата влизат още и вирусните продукти на Андермат за плодовите черви при всички овощни култури. Друг изключително полезен продукт е Рапакс, който помага на фермерите в борбата с нощенките. Тази година именно битката с тези вредители накара доста стопани да прибегнат до пръскане с този препарат. Още два проблема съпътстват използването на химикали върху посевите. Резистентността към тях и това, че по-голямата част от препаратите са насочени към възрастните насекоми, а те обикновенно не вредят. Така че не е необходимо ние да ги преследваме. А всъщност проблема ни е ларвите, затова нашите продукти основно са насочени в този момент. Прилагайки ги по правилния начин, нали, ние изчистваме дългосрочно. По този начин се намаляват проблемите за следващите години. Управителят на Амитица подчерта, че тази година техни клиенти са пръскали царевицата си срещу акари, което е голям разход и води до висока себестойност. Ако се убият 100 възрастни, от 100 възрастни 10 да останат, те снасят много по-голяма, стават много по-голяма популация пак отново и тя вече е резистентна и така се въртим в един магиосен кръг.
същото време, за разлика от химикалите, продуктите на Амитица ООД имат дълго последействие, защото организмите, които се влагат в почвата, се множат през следващите години, подобряват почвената структура, съживяват земята и правят растенията по-здрави. Докосне ни се производителя до продуктите, той вече не може без тях, защото наистина вижда разликата. Повече за продуктите на фирма Амитица ООД научете на сайта amiti.org.